Здравейте, пичове, аз съм Рей. Измислих една поредица, която мисля, че ще е доста добре за канала, защото много от вас имат големи смисъл и искат бюджетен компютър и тъй подобни. Затова аз искам да помогна на вас. Пишете в коментарите какви конфигурации, за колко лева и какво да има в конфигурацията. Аз ще я направя, само да искате. Друго за гивауя. Хора, чакам си новия компютър, тъй като го поръчвам от Америка. Ще дойде след 2-3 седмици. Чакам го и ще направя гивауя, защото без него не може да се обяви поради едни проблеми, има и ни причини. Затова, че спокойно не съм забравил за гивауя. И да, знам, че не качвам от толкова време. Просто си чакам компа. И ще имам от време на време някои клипове. Но за сега съм с един мега смутен телефон, който е с чупен дисплей и от него правят видеята всичко, враче. Ако ви го покажа, ще ви стане лошо. Просто ще се питате как си прави видеята. Да. Много гадно. Така че, като дойде новия ми комп, това ще е... С новия комп ще успея... Мисля, че ще успея да развия канала повече, да е по-редовен. И така нататък. Надявам се да ви е харесала идеята за поредичката, ако искате смисъл. Напишете някоя конфигурация, за колко лева и какво да има в нея. Аз ще я направя. И да, той беше всичко. Аз бях Рейч и чао.